Има ли някой вкъщи? Отвътре се чу изтропване, а после тишина. Попитах, има ли някой вкъщи? Провикна се. Писателят Георги Господинов чете Мечо Пух на мълчуганите от частно училище и детска градина Джани Родари. Това е част от инициативата му "Подари книга за Коледа". Мълчуганите от своя страна го посрещнаха с песни и му разказаха музикалната история за слончето Бимбо и приятелката му Бимболина. Подариха му и книжка, направена от самите тях. Мурчо и писана щедра екипаж. Хайде, хайде, капитане, повече кораж. Ту-тру, ту-тру-ту-ту-ту-ту. Ту-тру, ту-тру-ту-ту-ту. Корабът чака, тръгвай дадох знак. Ала, ала, на земята си оставам пак. Как се роди идеята "Подари книга за Коледа"? Роди се преди 5 години от един малък текст във вестник Дневник, който написах, и той се казваше така: "Подари книга за Коледа", и тръгна от това, че покрай цялата истерия на пазаруването пред коледното, много по-смислено е хората да си подарят книга, защото когато подаряваш книга, подаряваш история, подаряваш нещо много лично и това ще намали общия кич. И нещо още по-важно, ще раздели пазаруващия от празнуващия човек. Има си така. Аз съм за празнуващия и за четящия. Оттам тръгна и така, от човек на човек, вече 5 години книгата, инициативата продължава да си намери свой път и хората продължават някакси да я подкрепят. А как могат да бъдат върнати децата и родителите към книгата в едно глобално интернет общество? Според мен първо е важно хората да върнем към четенето, т.е. четенето да е ценност, не толкова носителя. И след това вече самата книга като обект, като носител, мисля, че никога няма да изчезне, тъй като тя е красива сама по себе си. Книгата е красива и има качества, които друг носител не може да й отнеме.